Много хора виждат тук само бетон и метал. Но ние виждаме бъдещето на вашия морски имот. Тук проектирахме най-добрите разпределения от студия до многостайни апартаменти. Само на метри от морето. Включените кухни и бани са стандарт тук, а свободните апартаменти вече намаляват. Разпродали сме повече от половината проект. Цените на кота 0 започват от 1550 евро на квадратен метър без ДДС. Инвестирайте в качество и удобство, които нямат аналог в района. Времето е най-ценният актив. Инвестирай в него сега!